Какво стана на пътя свърши? Кон е минал. Кон? А ти мой минал тук. Добре, снимки да правиш. Как? Ти тук га си идвал. Преди 20 години. Непознати терени. Преди 20 години. То тук да е бряг, брега са бурен. Преди 20 години съм видял. И аз тук направо съм на хубава тунджа. То съм видял с крави. А и тук минаваха едни тръби. От Гаврелово ли идваха, от село ли идваха, ги знам. Те да ги извадили. Поливни и те са ги изкарали, те големи имат. И то заради и такъв голям бряг. И тук отиваме. А и тук и те имаше един Стайков ли беше, Сяров ли беше, имаше коси и такива работи. С жена си. Ама те мъже са, живи мъже са починали. Много години. Много години.